Здравейте, дами и господа! Отново сме с предаването Рекордьорите. Надявам се, че ни предстои щастлив и приятен уикенд с нашите прогнози. В студиото са вече двама от нашите експерти, които с удоволствие бих могъл да ги представя като истински рекордьори, защото и двамата дадаха много добри резултати. Не само в последното предаване, но въобще от началото откакто сме на екран. Иване, след това, което направи, ми идва на ум репликата Run, Forest, Run от филма Форест Гъмп. Тоест да бягаме към успеха, това искаш точно това искам да ми кажеш. Да, смятам да продължиш да бягаш и да постигнеш не по-лоши резултати от предишните, които бяха възхитителни. Поне за мен. Знаеш, че аз съм и фен на тази рубрика, головите линии. Да, и аз съм и фен. Затова те предоставям думата да продължиш с това, което си подготвил за тази седмица. Ами, да се надяваме, че Рън Иване Рън ще продължи в последващия етап от надпреварата, ще да кажа, от предаванията. Започваме с тази седмица. Съм си харесал един матч в Примера Дивисион, който веднага ми се наби на очи и общо взето изходих от максимата, че първите неща, които ти се видят в букмейкърските компании, това се играе. Смятам, че има и много така голяма доза резон в залогът, който ще предложа на Барселона Севиля. Това е Барселона да спечели матча и двата отбора да отбележат гол, който смятам, че и моят приятел и колега Гретиен Славов ще се съгласи, че на коефициент 2.05 си струва да се играе. Излишно е да говорим за тризъбец с Суарес, Меси, Неймар. Виждаме те какво правят. Севиля също един доста симпатичен атакуващ отбор, който за почитателите на футбола и особено тези на залозите пък и такъв, който освен че вкарва и допуска голове. А на Камп Ноу знаем, че това е много, много често срещано явление. Така че аз мисля, че това е доста резонен матч да се играе. Бих казал, това е моят сребърен матч за този кръг. Да, след успеха с среброто, наистина твоето сребро трябва да се оценява. Грети явно няма мнение, така че... Не, след това убедително представяне тук на този матч, аз едва ли мога да кажа нещо повече. Тези тримата какво правят според тебе в Барселона? Магия. Добре, продължаваме. Наслада общо взето. А в Севиля също има футболисти, които могат да правят, естествено не на магия чак до такава степен. Нас не интересува, че вкарват голове. Да, магията оставяме за публиката. Тя магията на залога, магията на футбола. Като искат магия, в цирка да ходят, да гледат магиосници, нали така? Добре. Другият матч, който съм се спрял на твоя любим Байер Мюнхен, доколкото знам, който гостува на Волсбург. Отново имаме горе-долу идентичната ситуация. Волсбург като домакин е изключително убедителен отбор. Вече почнаха и да набират скорост, освен в матчовете в Шампионската лига. По-скоро един матч, който изиграха с Гент, победиха 3-2 като гост, в първенство спечелиха. Нашия друг колега, който даде страхотна прогноза да победят Дармщат или Ингolstadt, ако не се лъжа, биха с 2-0. Така че смятам, че Волсбург Байер на опцията гол-гол на коефициент 1.85 бих казал е доста добра и я препоръчвам на хората, които търсят голове и над 2.5 и на гол-гол. Всеки сам да прецени за себе си. Бих само те допълнил, че тук логиката е малко, според мен може да опростиме логиката. Волсбург карва гол в домакинските си мачове почти всеки матч, а Байерн не може да не вкара гол, защото е Байерн. Така че оттам вече гол си е абсолютно резонно. И един любопитен факт да припомня. Миналия сезон Волсбург беше точно отборът по същото време, ако не се лъже горе-долу, който нанесе първата загуба на Байер Мюнхен за миналото първенство. Победи по категоричен начин с 4-1, ако не се лъжа. Да, така беше. Тогава в състава личеше името на Кевин Де Бройне, който правеше каквото си иска. Сега пък Байер Мюнхен видяхме, че в тази експериментална защита с Кимих и Видал Видал и така нататък други
герой се пропука Алаба. срещу Ювентус. Алаба аз си го броя за стабилен футболист, аз си го харесвам. Понеже каза защита. Да, но си мисля, че Байерн ще допусне и ще вкара гол, както каза, това е логика. Грети, той взе дербитата, де факто. Да, аз за какво съм дошъл? Не знам, да, аз се чудя. Явно нещата. Да ме контрираш? Вероятно. Не, аз съм съгласен за Волбург. Предполагам, че има и нещо от тези любимите. Австрия, Швейцария, Белгия, Холандия. Белгия в интерес на истината бях се съсредоточил върху Стандарт Лиеж, тъй като това на мен ми е любими отбор в Белгия. Общо взето там съм на... Знаеш, поне си по-млад. От кога му е любим отбор? Аз имам една такава теория. Един отбор, като ти е донесъл успех, по-добре да го пропуснеш следващия път. Именно затова избягах този път от Стандарт Лиеж. Спрях се на матча Сент-Труйден Зулте Варегем, с който, нали, и ти също така ми помогна, съгласи се общо взето с този матч, така да се каже. Над 2 гола и половина на коефициент 1,75, мисля, че е доста прилична опция. Да, за Белгия. За Белгия особено пък когато говорим за Зулте Варегем, който се бори за място в Европа. И до момента в 27 матча има отбелязани почти 100 гола. Мисля, 4-5 гола им липсва. Всъщност, може би това е най-силният ти кос като играч на голови линии, че те са доста високи в FBET, където може да се фанат линии 1,75, 1,80 за такива сравнително стандартни матчове, които да привлекат вниманието просто веднага. Нещо друго? Майче свърши с головите линии. Този път по-скромничко, за да видим дали ще сме наистина полезни. Ти обичаш изненадите. Обичам изненадите, да. Дал съм една, по мое мнение, която има логика да се случи. Разбира се, понякога логиката липсва в футбола. Както в случая, смятам, че Тотнъм няма да победи Слонзи като домакин. Мисля, че е време шпорите да влязат в собственото си ампула на един симпатичен, но неубедителен и често губещ отбор, когато хората не очакват. Какъв е коефициента на FBET? Коефициента на FBET за X2 мисля, че варираше между 2,40 и 2,50. Страхотно. Последно това, което видях. Страхотно. Аз ти пожелавам успех, защото наистина предишния път бях впечатлен. Наистина показа доста добра успеваемост. А сега минаваме при един експерт, който вече не е експерт. Повишавам те в финансов консултант, защото изчислих, че срещу всеки лев ти носиш по 1,60 на принадена стойност на участниците, така че така ти подавам топката и мисля, че не ти е необходимо нищо друго, защото с 13 от 15 до момента просто показваш, че... Нивата е дълга, нали така се казваше? Има много мачове, предстоят до края на сезона, има много време. Дано хората да печелят, това е най-важното в случая. Дано и ние да сме им в помощ, нали, ти определено си в помощ. Зависи обаче дали ги играят хората, защото сега все пак за 3 седмици им даде 65%. Все пак да не забравяме, че ние говорим, особено в мачовете, които аз коментирам, са дербита и там действително нещата имат по-голяма възможност да се случат прогнозите, които аз давам, а те определено са по-различни от другите, защото знаем, че в България хората играят с по-малко пари, пък на по-високи коефициенти. Но всеки си знае, всеки има своя тактика и всеки знае какво да направи. Предварята свърши и не по същество. По същество започвам с последния матч на Иван, с Тотнъм и Слонси. Той иска Тотнъм да спре, защото почва да притеснява неговия любим отбор. Не си по същество, даваш мнение. Не, защото примерно Тотнъм притесняват всички отбори в Англия и може да стане и шампион. Не е невъзможно, нали? Но това е само едно отклонение. Дербитата тази седмица, естествено за мен, може би така най-голямото Реал Мадрид и Атлетико Мадрид. Започвам с него. Тук най-интересното е, че Реал Мадрид от дълго време няма победа срещу градския съперник. В 5 мача няма победа, което мисля, че този път ще приключи тази серия, защото първо е крайно време, второ някакъв момент, в който Реал Мадрид трябва да победи някой силен отбор, защото трябва да остане в борбата за титлата. Знаем, че Барселона гостува в приема Севиля и в един момент, ако Реал се провали, а Барселона бие, нещата стават вече много трудни. Затова аз предлагам в FBET прогноза за твърдо за домакините на 1,85. Това е моето мнение за този матч. Чакаме с нетърпение следващите.
Така. В брив стил. Да, отиваме в Англия веднага. Манчестър Юнайтед Арсенал. Огромно дерби. Отново тук гостите също много трудно играят в Манчестър, но пък за първи път са фаворити спрямо букмейкерите. Нещо, което се случва много рядко. Това ме кара да си мисля, че в този матч ще има голове, както винаги. Въпреки че Юнайтед имат доста проблеми с контузени футболисти, няма ги основни състезатели, което е доста голям проблем. Видя си в мачовете им срещу другите съперници. А и един такъв матч винаги, според мен, очакванията за голове са на лице. Затова в FBet 1,40 за над гол и половина. Любимото ти. Абсолютно. Аз се придържам към него, както виждаме, че за сега то носи... Традиционалист. Абсолютно. Като треньора на Манчестър Юнайтед. Да. И малък скок от Северна Англия към Южна Англия. Финала Capital One Cup. Естествено, Ливърпул Манчестър Сити. Също много интересен матч. Мача на седмицата, няма какво да е. Да, в голяма степен, да. Интересното е, че тези два отбора след няколко дена ще играят и за първенство. Сити все още се бори за титлата, Ливърпул не знам за какво се бори. Трудно ми е да определя. Могат да спечелят и Лига Европа, макар че жребия са им отреди Манчестър Юнайтед. Тук добър шанс да се осигурят поне участие в Европа. Финал. Те имат и най-много титли спечелени Ливърпул в този турнир. Цели 8. Сити са с 3, което по някакъв начин прави Ливърпул фаворит, но не бих казал. Пак всичко е възможно, но аз отново ще се придържа към над гол и половина, 1,30. Бях готов да го кажа още преди да започнеш предуарията. При тези нападатели, които имат двата отбора, най-нормалното е да очакваме голове. Какво друго? И обзалагам се, че последния матч от Италия. Да, Гранде Юве срещу Интер. Да. Стадион, на който си бил много пъти. На този само един път, защото е нов. И защото е нов, Интер тук за първи път... И защото е нов, кажи направо каква ти е прогнозата. Прогнозата ми е над гол и половина 1,40. Мисля, че си съгласен. Съгласен съм, мисля, че ще бъдеш на 17 от 19 и лихвата, високата лихва се задържа. Не да го четкаш толкова, че ще стане като договор на Прекъсваме за реклама, не сменяйте канала, връщаме се скоро.